Пита. Не бе! И здравейте, всички отново, аз съм Алфата, вие сте с следващия епизод от Chill Survival, епизод номер 6, ако не се лъжа. То те са 6 епизода, но няма какво да се лъжим. Преди да почнем този клип, мога да ви посъветвам да отидете в моята Facebook страница и ако искате да я ударите един лайк, защото там поствам най-новите неща, там поствам всичко, което ще е необходимо за канала ми и така нататък. Сега няма да губим повече време, днеска имаме да правим парка. Също така, ако не сте забелязали все още, това видео е на 60 FPS и ако не ми излезе чак толкова голямо видеото, понеже един печага ме попита: не бе, батата пак съм бе, що съм толкова зле бе? Защото един печага ме пита дали мога да записвам на 60 FPS, то беше като заповед по-скоро. Но в началото не ми беше много, не се бях съгласил много, но в последствие осъзнах, че може и да стане, понеже вече не съм с мотания компютър, който бях преди. И така, бърба. И така, оправихме микрофона, а сега продължаваме с парка. Поснах във Facebook страница на снимка, затова ви помолих да отидете и да видите страницата, в която бях направил Creative World, копия на този и си бях построил един пробен парк. И на доста от вас им хареса този пробен парк и реших, що па да не е такъв пробния парк, да стане така, мисля, че изглежда супер яко. И сега ще ви покажа какво точно представлява. Да, сега ще видите какво точно представлява. Много силно говоря сигурно в момента, защото съм на ретард. И да, то представлява ето тук да ни е поленцето с житото и с всичко. Затова ще го изкопаем още малко, защото то ще има нашата главна цел, а именно да ни нахрани, така че ще дам всичко от себе си, това поленце да стане идеално suitable като цяло за всичко. Мразя крипъри официално от сега. Не съм го обявявал, но го обявявам в момента. Всеки мрази крипъри, повечето хората мразят крипъри, така че майната им на криперите. Те не заслужават да живеят изобщо. Трябва да се взриват някъде, ама не в моята къща всеки път. Тоест на моята поляна. Добре, така. Малко ми бъгва микрофона и затова кътвам така. Ако се чудите защо кътвам така постоянно, защото микрофона ми шуми много гадно и аз не одобрявам това като цяло изобщо. Затова това нещо не е хубаво. И да, сега ще видите какво съм измислил аз, какво съм измислил за вас. Това ще ни е полето, да, мисля, че е достатъчно, защото няма защо да го правим по-голямо. Мисля, че е предостатъчно за поленце. Да, до тук мисля да стига. Чайте, тук си го изкопаем все едно. Свършва като цяло. Вода. Оп, ето така. Красиво поленце. Сега ще изкопаем дупките, защото иска вода, тук ще иска вода, 100% ще иска вода тук. Така че ще има вода тук. Так. Рата ще е тук, няма да е тук, ама. Да, така. Сега мисля да спид билдна, защото няма смисъл да гледате. Както правя всеки епизод, мисля, че тези спид билдове са супер добра идея. И обичам да ги правя, смисъл, те са супер яки. Така че едно спид билд от мен, като за начало на този епизод. И така, това беше първият спид билд, доста кратчък, но какво да се прави. А сега ще подреждаме всичко. Всичко ще трябва да подредим. Ще кътвам много жестоко ще кътвам, защото микрофона ми днеска не е в настроение.
да прави каквото и да било, така че ще кътваме стабилно. Сега ще направим останалата част от паркериньо. Чайте да си вземе малко дърт, защото ще ни трябва дърт. Сега ще видите защо, след малко, just след малко. Да, ето сега ще ви покажа защо. Паркириньото ще стане много яко, само дете не знам откъде ще намеря някой... няма, този път не съм с брада, а? И пак ще ме... Не, трябва да се науча аз да игра, но... Трябва да се науча да игра стабилно, защото иначе няма как да стане. Я да бриднем крайце. Първото бридване направи някога стабилно такова, по-голямо. А тази дупка така и не оправиха, нека си. Тя не би пречи на никой. Не би могла да пречи на който и да било. Така, сега, ако не сте видели в Фейсбука, ще видите сега какво ще направим. Тук ще бъде фермата за кокошки, тук ще бъде фермата за овце. И сега ще разкараме ето тези. И ще видите колко интересно съм го измислил. Капа. На рандом го направих на креатив, но мисля, че ще се получи яко. Особено на Survival. На Survival ще стане много готино. Колко време записваме ние? От 7 минути. Един speed build, който е малко. Ще ни компенсира цялата работа. Така, също така бих искал да попитам, искате ли да правя стрим, там както му се вика. Защото нямам Twitch Alerts, не знам как се работи с Twitch Alerts. Попитах се да сложа един много як звук, който пресли вика, ама не ми се получи. И интересно ми е да видя вашето мнение. Да стромвам, само дет не знам на какво ще стромвам. О, интересно. На какво ще стромваме. Гледам, прилично не съм човек, който гледа много на съвети, но това за 60 FPS именно не бях съгласен в началото, но си помислих, така че трябва да почна повече да се вслушвам в другите. Естествено не съвети от сорта пикай в мивка, моля те, или сорта пробва ли си да скочиш от къщата си и да паднеш на коляно. Това няма да стане. И пак говоря пълни глупости, не знам какво ми става на последните дни. Ваканцията ме е променила много жестоко. И не знам какво говоря, буквално не знам какво говоря. Буквално е така, като стане дума да говоря за нещо и аз говоря пълни глупости. Така, това беше Terraform. Това беше земята ни. Сега, тук лопата, нова лопата. Това жито няма да го пестим тук. Ще се нахраним. Тази ферма ще ни храни толкова яко. Тази ферма ще ни храни стабилно. Така, една нова лопатаря, защото тази ще се щупи. И сега ще ви покажа пътищата как ще бъдат разпоредени. Имаме всичко, имаме дърта, който ще ни помага, имаме дърветата, само дете не знам дали ще станат мутирали като на клипа. Така, мисля, че да, сега тук трябва да направим ето така. Това е за да мога да се катерим без да скачаме. Това е най-якото нещо, което съм правил някога в живота си. Да го направя това нещо. Така, до тук е достатъчно. До тук е напълно достатъчно. Стига да има място за стълби. Имаме ли още стълби? Да, би трябвало да имаме. Опа, тук няма да се разберем така. Так. Тук също няма да се разбереме. Сега трябва да ходя с път, ще се спалнат молове и аз като не мога да се бия. Ретардация. Ретардация пълна. Така. Сега. Так. Понеже не ми се губи време, мисля да кътна, докато отида да спа, така че бърба. Така, спестихме току-що 10 секунди и половина. Не дей. Не искаш, няма как да стане. Сорка лекция. Дайте изсвървиме тия бокуция. Много бокуция в себе си. Трябва да почна да мисля, след като довърша парка, мисля, че ще почна да се развивам като цяло, защото аз не правя нищо, освен да сторя някакви глупости, някакви катуни, някакви такива грозни, посредствени.
Така, трябва така да се впадат те, че да може да се кача директно, не така. Опа, тук малко фейл. Без това няма слизам никога тук. Голяма работа. От тук е само да не се мачка фермата. Точно така. Ето красота. Направихме го. Това леко тераформване. Което даже не се води тераформване. Сега да видя дали ми е останало дърво, за да видя дали ще се получи онази ферма за овце, по която пак видях от грин, защото е много яка. О, имаме дърво. Супер! Имаме достатъчно дърво да направим предостатъчно. Имаме ли слабове? Слабове. Имаме слабове, добре. Сега ще ви покажа още една стерма от грин, която ще ни бъде за овце. И тя също много яка. Ще има линк в описанието за канала, ако искате да ходите да видите, да се научите да сприте, защото той според мен си заслужава съба. Аз го гледах преди миналата година, имаше към 40 000 съба, което беше супер малко. И сега гледам март месец 600 000, което си е супер голямото развитие, нали. Това е бати канала. В смисъл, много яки клипове прави. Така че, check out, sell out. Да. Така, сега ще видите моята, т.е. неговата, но аз съм си я модифицирал, така да се каже. Так, тя се води като ферма, която оградата е чисто от дърво. И представлява ето това. В смисъл на едното е с 1, на другото е с 2. И на тия, които е с 1 е... Да, няма да говоря повече глупости. Да, мисля, че схванахте какво представлява. Значи това е от 4, значи. И това трябва да е от 4. Тук да почва така. Тук да почва така. Така. Момент. Тук не ни стига земя. Но няма проблеми, ние ще се справим. 3 са. Не. Чайте, че съм усрал. Срал съм кръга. Какво съм усрал? Нищо не съм усрал. Само така си мисля. Так. Да, усрал съм го. Да, идеално. Добре, оправихме нещата. Ние сме бати правата. Така, нямам овце, защото ги избих като идиот. И ще трябва да се търся овце, но тази ферма е хубава като за украс, така че нямам нищо против да седи така. Мисля, че имаше такива. Не знам дали с такива ще изглежда яко. Мисля, че горе-долу на рандом да ги оставяме на тези високите. Да видим дали ще стане. Ако не, ще ги разкарам, просто не е толкова голям проблем. Не, микрофон, не дей! Само... Не дей, ще го ударя. Всеки момент ще го ударя. Добре, сета. Да, така изглежда яко, стабилно. Дайте да му сложим вратичка. Хоп. Трябва да се качим сега. Трябва да се качим, за да го видим от високо. Защото то е направено, за да се гледа от хайграунд. Да, това ще бъде нашата ферма за овце. Вътре ще ги набутаме всичките. А сега ще ви покажа. Не знам от колко време записвам, от 5 минути. Губа си времето сериозно, стабилно така. Ето тук някъде ще бъде кокошна ферма, която съм измислил да бъде дупка. Както всяка кокоша ферма. Тя ще бъде дупка. 3, ето така. 2, 3, така. 1, 2, 3, така. Така ще бъде нейната форма и тя ще продължава надолу в земята, докато стигне до някакъв сърфес. Сега ще спидбилдна и ще видите как ще стане красиво. До следващия път!
Остана ни една релса. Къде ще сложим едната релса? Къде ще бъде? На някое тайно място. Тук ще бъде. Никой няма да види. Никой няма да помни без това. Може би ще я видя и ще си каже каква е тази тъпотия след няколко 20 на 30 епизода. Но да, сега ще правим... Колко време записваме ние? Доста време. То половината е speed build, така че няма проблеми. Епизода пак ще стане много кратък. Така, ето ни го бон милето. Само това имаме, нищо друго. И сега, понеже парк изглежда супер празен, все още нямаме нищо като цяло. Имаме една дупка, която още не е пораснала, тревата. Така, тук искам да има дърво. Тук трябваше да има, искам мутирало дърво. Езва! Ева ти късмета, нямам думи. Така, тук също имаше едно дърво и то беше мутирало, само че едва ще стане мутирало, точно така. Но пък ще стане красиво. Така, тук ще има дърво. Тук ще има дърво. Ето тук трябва да има дърво на всяка цена. Айде, добре. Понеже са само един вид дърво, ще насъдим ето от този вид. Опа. Поръсни, yes. От този вид дърво. Това дърво стана. Тук е идеално за мутирало дърво, обаче нямахме късмета. Това сигурно ще порасне, искам да стане мутирало и то. Да. Нямаме повече бон мил, нямаме какво правиме. Какво остава за този епизод да правим още? Да видим, направихме това, направихме дупката, фонтанчето. Тук трябваше една кула да има, явно няма да има кула. Те се правят да избягат, няма успеят. Никога. Жито нямам да ги нахраня, чайте ще ги бриднем пак. Ще ги бриднем. Нямаме нищо да ги бриднем. Да, сетих се какво ще направим. Ще разтовариме тази ферма, тя се свърши работата, още от първи епизод беше. Ще ми липсва искрено, обаче няма как. Ще ми липсва тази ферма и сега ще поскачаме на нея. Тя ще бъде завинаги в нашите сърца. Ще я помним с това, че така и не обрахме един път като хората. Поливахме я с вода, докато строихме къщата. Съсипахме я, оправяхме я, съсипахме я. Но тя си е нашата ферма и винаги ще бъде нашата ферма. Чак ми е жал, че чупа в момента. Но това е какво трябва да се направи. Така, след като и естествено погребем като хората. Опа, ай стига бе! Хоп. Не е честно. Хоп. Да. Амено ферма. Сега ще оправим, все едно не е имало нищо. Опа. Все едно не е имало нищо, естествено. Защото няма как без да не е имало нищо. Ето така. Колкото да изглежда натурално. Макар че изобщо не изглежда натурално, но пука. Да, сега аз ще се отправя на мисия, за да намеря... чакайте преди това да погребем. Искам една плоча да изложа. Една плоча за сбогом, да си знае. Така нещо, че се правеха, да. Така ли беше? Чакайте. Не прилича много на кръст. И сега не прилича много на кръст. Но в крайна сметка пак е нещо. Така. Сърчице. Няма място за сърчице. Сърка. Да, това ще бъде нашата ферма. Беше нашата ферма. Друго няма какво да кажа. Тук да не изгние. И като за края ще откъснем едно от нашите цветенци.
И ще бъде така. Така, аз се отправям на мисия, дами и господа, за овце и такива, и пилета, и ще се върнем след малко. Бърва! И така, не сме се отдалечили чак толкова много, но забелязах, че в този сит е пълно с крави, затова ще убием всяка крава, която видя. Наистина навсякъде полето е пълно с крави. Бил съм вече бая крави, супер много. И те ще са ни супер полезни за това. Кажи го. Точно за Enchanting Table. Да, събирам и цветя, намерих червените, намерих такива. И какво друго намерих? Цяло нищо друго не съм намерил. И да, прасета има също супер много, но те са useless. Нямаме нито моркови, с които да ги бридваме, нито нищо, така че. Опа! Остана бе! Нещо ми избухна микрофона. Там има тикви. Сега ще ходим да ги видим. Ей, нямаме дърво. Ще трябва да го преплуваме. Няма да го преплуваме, ще си направим лодка. Тия тикви ни трябват. Та нашата цел сега е именно... имаме ли сме дърво? Именно да таковаме. Да си намерим или кокошки или овце. Веднъж, когато намерим това, мисията ще я въртат. Но щом имаме тикви, това между другото е една от другата цел. Какво стана, бе? Която не си зададох. А тиквите са супер полезни. Тикви имаме ли? Ще се храним до края на живота си, стига да ги... Тук има ли тикви? Да. Стига да ги усъвършенстваме. Така че тикви ще ни трябват доста. А сега продължаваме с експлорването. Трябва ни овце. Айде овце, защото овцете ще са ни по-юсфул. Да. И тък му като го казах. Ето ви какашки. И естествено микрофона ми ще избухне. Здравей, пиле! Ти, пиле, искаш ли да дойдеш? Колко са тука? Не знам, но намерихме едното. Пилето ще е useless. Пилето винаги е useful. Защото ако имаме пиле, да, определено пилето ще е useful. Така, имаме пиле. Овце ни трябват, но да. Ще се върна като ги закарам до базата, която е на 200 блока някъде. Това е като остров, често казвам, не е много голямо. Но да, първа. Ще стигнахме, дами и господа, до нашата хубава къща. Парка не е готов. Мислех, че ще го завърша този епизод, но явно няма как да стане, за което се извинявам. Дори епизод ще го довършим поради това, че нямаме Bone Meal. Не сме убивали никакви скелети и това ще е проблем, защото трябва да грон... ще паднем ябълка в първото, но защото трябва да гронем тези цветята, за да я украсим и трябва също да сложим много грас навсякъде, защото това не е прилича на парк, ако няма грас. И да, най-вероятно това ще се случи в следващия епизод, но направихме стабилно някои неща. Също така съм измислил една куличка върху дървото да седи като наблюдателна. Или тук ще бъде едно дърво, което аз ще си направя сам. Много ме изнерви микрофона. И да, трябва да мисля как ще го правим, защото не е добре. Не е добре като цял микрофон. Така, тия кокошки тук ще седат. Дай, че запуша тази дупка да не избяга. И да, това ще бъде всичко за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Направихме каквото можем. Направихме каквото направихме. Тези цветя ще ги насъда някакси да седат, защото... Що не? Така ще седи някакво цвете. Не, тук няма така. Осветление. Да, друг епизод ще ходим в Недъра. Да си намерим осветление. Тук така. Тези цветя ще ги почнем. Но ще ги довършим следващия път. Други цветя имаме ли? Още такива лилави имаме. Лилавички. Да, ще стане яко като цяло. Мисля, че ще се получи готино. Точно така. Тук цвете, айде тук цвете. Да, това ще бъде всичко този епизод. Надявам. Скапан OBS. Да, това ще бъде всичко този епизод. Пак съжалявам за пребавянето OBS и заедно с микрофона ми. Ендерман ме подгони, точно като го спрях. Да, следим следващия клип и довиждане.